Отново сте с Мога Йога, аз съм Майя и днес ще си поговорим и по-скоро ще практикуваме заедно позите от последователността Войн. Войн 1, 2, 3. Чували сте? Най-вероятно ги практикувате. Ако пък случайно не са ви много ясни, днес ще гледам да изясним изцяло нещата, за да може безопасно и с сигурност да ги практикувате вкъщи. Да започваме! Преди да пристъпим към позите, по-скоро ще загреем тялото, за да ни е още по-комфортно, когато тръгнем да навлизаме в позите Войн. Така, да започнем с стандартните вдишвания нагоре. Слънчево дишане, дишваме с длани хубаво нагоре, издишваме, може да сваляте длани долу, длани нагоре на вдишване, издишване. Може да го правите много бавно и да се фокусирате върху изпълване на корема с въздух при вдишване. Издишваме много бавно и опитваме сърце да достигнем още по-далече и по-далече. Сега стегнете хубаво цялото тяло, краката, всичко, седалището и опитвайте колкото може по-нависоко и на издишване по-настрани и надалеч да стигнете с ръцете. Последно. Вдишваме. Издишваме. Този път ще включим и в краката, така че на вдишване, нека десния крак, дясното коляно да тръгне към нас. Опитайте на издишване да го обхванете към себе си. Мислики за правия си гръб, разбира се. И само ако е възможно тук и баланса ви позволява, може с дясната ръка леко да завъртите настрани дясното коляно. Лявото трябва да е много здраво стъпило в земята. Лявото ходило имам предвид. Пазете баланса си. Нека лявата ръка, ако трябва да ви помага настрани. Вдишайте, върнете бавно всичко и много плавно свалете крака долу. Веднага започнаме да усещаме топлина в тялото. Да го направим и на другия крак. Вдишваме и лявото коляно тръгва нагоре заедно с ръцете. Когато приключим с дишването на издишване, обхващаме лявото коляно и го придърпваме към гръдния кош. Изпачете гърди, изправете гърба. Здраво натискайте земята с десния крак и се изправете. Само ако тук е окей, издишайте и разтворете лявото коляно наляво. Може би дясната ръка хубаво надясно, за да ви помогне да балансирате. Когато сте готови, вдишваме отново към център. Плавно пуснете крака напред, за да проверите дали можете тук да го задържите. Издишваме долу. Браво! Започваме да усещаме как кръвта кипи из тялото, което е супер, защото колкото по-загряти сме, толкова по-лесно ще ни бъде да навлизаме във всякакви пози, включително и във Войн. Разтворете леко краката сега, може би два пъти нормален разкрач, трябва да бъде сега разкрача. И от тук видяхте ме, че правих нещо подобно. Ще го направим, за да разтегнем вътрешната страна на бедрата, а и за да усетим разтягането и в таза. И сега вдишваме. Сложете, може би, ръце пред сърцето. И на издишване мислете за сгъване на дясното коляно. Просто сгъваме дясното коляно. Натискайте с левия крак долу. Върнете. Нека да го направим на другата страна. Сгъваме напред коляното, вдишваме, издишваме долу. Ако случайно не усещате нищо, ще трябва да направите разкрача малко по-голям. Сега може би три пъти на нормален разкрач. Опитайте отново. Навлезте. Ето сега започнах да го усещам аз на тазобедрената става. Вдишваме горе, издишваме ляво коляно. Сгъваме, вдишваме горе,
Супер, нали? И сега, нека да направим едни леки кръгове, натискайки земята с ходилата. Съвсем леко ще се обръщаме към краката си. Би трябвало да усещате отново обтягане от вътрешната страна на бедрото и същевременно разтягане в таза. Но нежно, внимателно загряване на тази област. Ще видите след малко защо ще ни потрябва да е загрята. А сега сме почти готови да преминем. Дишайте, скочете и нека отново се озовем, където бяхме в изначална поза. Последно, за да завършим едно хубаво разтягане, най-вероятно имате нужда. Като мен, вдишваме нагоре. И сега плавно, през 90 градусов ъгъл, трябва да слезем долу. Но нека да задържим на 90 градусовия ъгъл. За това ще се обърна. Плавно слизаме, сваляме торса надолу, като търсим първо да стане един хубав 90 градусов ъгъл. И ако сте тук, където съм и аз, може да изпънете ръце напред. Натискайте здраво с краката. Нека седалището сочи назад, а ръцете напред. Да стане хубаво разнопосочно разтягане. Дишайте тук отново още малко с ръцете. Разтегнете тялото. Издишваме и плавно. Отпускаме долу. Сигурна съм, че усетихте сериозно разтягане и на краката, на сухожилията. Това също беше целта, защото Воин 3 е всъщност производна поза на тези двете, а именно баланс и сваляне на торса на 90 градуса. Ще го усетите след малко, но подготовката е винаги важна. Сега отпуснете където сте врата и главата и само полюлейте. Наляво-надясно трябва да е приятно. Отпуснете всичко. Нека тежестта на тялото да ви помогне в това хубаво разтягане. Подходящо за всяка част на деня. За опресняване на мозъка. Ако имате нужда от енергия, дишайте през носа. И когато сме готови, много плавно, прешлен по прешлен, като стартирате от опашната кост нагоре. Нека да се разгъним. Главата е абсолютно последна, като преди да я изправите, може леко да залюлеете врата наляво и надясно. Докато главата ви е така отпусната, за да усетите много приятно разтягане и на врата. Аз се чувствам чудесно, надявам се и вие, защото сме готови да преминем към войните. И сега, нека да стартираме от предната част на килимчето и ще стъпваме назад. Надявам се сте готови и нека да вдишаме заедно нагоре. Вдишайте с усмивка и пригответе десния крак за хубава стъпка назад на издишване. Завъртете задното ходило, петата да е на 45 или 60 градуса ъгъл с предната ви пета. Ако трябва, нагласете малко и имайте предвид ъгълът на предния ви крак също да бъде 90 или повече градуса, не по-малко, за да бъдем най-сигурни и най-безопасно да изпълним позата. Ето когато сте тук, вие сте във войн едно. Дайте длани една към друга, дишайте, дайте ги назад и нагоре. Отворете гръдния кош и посоката на таза, не забравяйте да бъде напред. Той най-вероятно иска да се разтвори. Не му давайте. Натискайте здраво с задната ходило
И чак когато сме готови, може да преминем във войне дно, а именно да отпуснем този таз, най-накрая да се обърне настрани и да отпуснем двете си ръце. Наляво и надясно. Сега пренасяме леко тежестта на предния крак и вече най-вероятно усещате по-силно обтягане и разтягане на таза. Дишайте тук и нека да си направим любимият обърнат войн. Лявата ръка към лявото бедро отзад. С дясната се разтягаме назад. Отворете гръдния кош. Вдишайте напред, връщаме се. И от тук, сега, плавно искам да преминем отново към войн едно. Така че, дайте двете ръце, една към друга надолу. Обърнете посоката на задното ходило. Вдишайте, сега сме в горен напад. Виждате, задния ми крак е в същата посока. Нямаме вече 45-60 градусов ъгъл, същата посока като предното ходило. И сме на пръсти. Висок напад. Ако тук ни е приятно и удобно, сме готови да преминем към нашия двойн 3. Ще пренесем тежестта на предния крак. Ето за това ни трябват силни крака. И когато сме готови с баланса си, леко ще придвижим задното ходило на пръсти напред към нас, за да може, когато сме готови, да избутаме назад и нагоре задното ходило. Мислете за петата, която избутва. Чак когато имате баланс, може да изпънете и левия крак, който много силно бута земята. Браво! Мислете сега за 90 градусовият ъгъл на тялото. Вие сте като една буква Т. Ако тук намирате баланс, може да изпънете ръце напред. Може да скръстите в длани. Може и да не го правите. Когато сте готови, опитайте бавно да излезете от позата и да се върнете към това, което направихме в началото, а именно коляно към деколте. Коляно към граден кош. И да отпуснете плавно надолу. Разбира се, ако това е трудно, от двойни три може бавно да се върнете отново към висок напад или войн едно и оттам да излезете от позата. Браво, браво, браво! Сега съм сигурна, че се сещате какво следва да го направим и на другата страна. До сега сме били с левия крак напред, десния водеше. Така че сега трябва да ги обърнем. Ако сте в предната част на килимчето, ляв крак назад. Ако сте в задната част на килимчето, десен крак напред, така че нека да вдишаме и да направим една голяма крачка напред или една голяма крачка назад и да намерим своя войн едно. 90 или 60 или 45, което е най-сложното, градусов ъгъл между петите. Обърнете таза. Да сочи напред, като предния ви крак. Дишайте нагоре. Издишайте назад. Отворете гръдния кош. Разтягаме горната, средна част на гърба. Натискайте здраво с задния крак. Сигурна съм, че го усещате. На вдишване вече обърнете. Пуснете таза. Центрирайте се. Нека сега гръдния кош е в същата посока като таза ви. Сега малко повече натиск върху предния крак. Ако трябва дори леко, направете по-голям разкрак, за да усетите разтягането в таза. Пуснете двете ръце. Дайте лопатките една към друга. Вдишайте на издишване. Нека си направим обърнат войн. Издишваме в позата и нека още веднъж
тук да вдишаме, за да усетите хубавото странично разтягане. И издишваме и се връщаме. Поглед напред. Готови ли сте сега за това, което предстои? Висок напад, след което воин 3. Висок напад. Отпускаме ръцете долу. Обръщаме задния крак по посока на предния. И задния крак е на пръсти. Дишайте, дайте ръцете горе. Усетете този висок напад. Преди да започнем плавно, с ръце пред сърцето, може би, или страни да ви помагат за баланс, кой както намери за добре. От тук, ето това, привлачване на крака трябва да се случи. Аз отново ще се дръпна назад, за да виждате. Най-добре да не гледате, а да го правите всъщност. Привлачване и много плавно изкачване. Когато усетя баланса си. Чак тогава изпъваме носещия крак, именно десния. И ако ни позволява, изпъваме ръце напред. Поглед напред. Браво! Силно натискайте земята. Вдишайте, когато сте готови. Бавно и контролирано. Издишайте и придърпайте лявото коляно към гръдния кош. Плавно, уравновесявайки дъха и сърдечния ритъм, отпуснете крака долу. Надявам се да чувствате енергията в тялото. Ако имате нужда от още йога, продължете сами. И се надявам с тази практика да съм ви показала, че войните всъщност не са толкова сложни, а ни кара да се чувстваме много ободрени и силни. Това беше от мен. Благодаря ви. Намасте и до скоро. Чао!